хора, които изпълняват и задача по мисия отбрана, но които са и много видими при изпълнението на третата мисия, оказване помощ на населението. Хора, които градят имиджа на военнослужащи. Хора, които градят имиджа на базата. Хора, които градят имиджа и на военно-въздушните сили, и на българската армия. Защото нашето общество иска от нас да имаме и коража и достоинството да помагаме и да сме там, когато и където потрябва. И вие това го вършите. Вие имате 55 годишна история, но вие пишете история и сега. И тази история е вплетена в съдбите на тези, които сте спасили. Вие пишете история на бъдещето. Защото българската армия има бъдеще. Българската армия ще бъде по-силна утре, защото вие работите днес. Защото вие сте достойните хора. Хора, които заслужават и уважение, и доверие. Хора с кауза, хора можещи, професионалисти. Благодаря ви за това, че ви има. Благодаря ви за това, че имате кауза, имате коража да постигнете целите си. И да ви пожелая напред и нагоре. Давайте стабилност и сигурност на обществото. Да сте живи и здрави. Вие, вашите семейства. И гордо главите. Напред и нагоре. Честит празник!